Хора, аз съм Пролебедия и ще ви изпълня една песен. Дали това любов е или са кошмари, нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари, тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб, като лято в Майами. Сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. Бягайте, кръчета, при младите момчета, къде отиде пати? Осода е да шета, телефона винаги заето дава, тялото бетон, а не дали шава. Дали това любов е или са кошмари, нашата игра се превърна в цунами. И температура, имаме ли пари, имаме ли пари, тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб, като лято в Майами. Сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. И това беше, хора. До скоро, другия път ще се видим. Ако искате и вие си направете клип. Ако искате и вие си направете клип, да таковате. Поне да хората да ви харесват и добре, хора, айде, чао. Хайде, чао, хора. Чао.